Вдигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Мачове, които Любо водеше отбора до този момент. Ето го това центриране Иван Иванов. Отново към Иван Иванов е насочена топката. Но разбъркване успяват арменците да изчистят. След това Иван Иванов стреля с левия кръг. Но в крайна сметка тая топката стига до Ивелин Попов. Ивелин Попов влиза в наказателно поле, освобождава се. И това е 1-0 за България. 1-0 в 44-та минута. Много добре се освободи Ивелин Попов. И как поднесе топката прецизно, където връхлиташе Манолев, за когото ставаше най-лесното просто да я вкара във вратата. Арменците много опасно влизане в наказателното поле. Топката стига до кръга на Казарян. Потърси някаква промяна в офанзивен план. Димитър Рангелов ще влезе в игра. Опасно. Изели. Мосисян. Това е опасност. Шут на Мосисян. Разбира се, Фитила беше запален. Сега пък Маркус удря в лицето Николай Михайлов. Разбира се, не точно не си представите като удар от бокса, но стана Михайлов. Червен картон. Точно така за Маркус. Абсолютно. Жълт картон за Дяков. Втори жълт, за съжаление. Жълт картон. Червен директно. Да, за тази реакция спрямо детето, което върна топката. Такива бързи атаки. Хубав удар на Рангелов, но топката бъдат оставени. Добре, че нищо не се получи. Няма засада. Митко Рангелов тръгна от центъра. Митко Рангелов продолява. Не. Край на матча. България се връща на печелившия път след почти 2 години в официален матч. След този двубой в Кардив, за който ви споменах отново, стигаме до успех.